Нека да използваме следващите мигове, за да настроим сърцата и умовете си за предстоящото богослужение. Да изключим звука на мобилните телефони, за да не смущават, но противничеството, колкото е възможно. Добре дошли в храма на Първа евангелска църква. Братя и сестри, приятели, гости. Храма, който е преди всичко на Всемогъщия Бог. Бог, чието съдби са без изключение справедливи според Словото му. Бог, който в най-висша и съвършена изявана любов направи жертва, давайки единородния си Син Христос да бъде разпънат за нашите грехове. И така ние да получим спасение и право на вечен живот. Бог, който изпрати духа си да ни утешава, насърчава, смирява и да ни дава сили да вървим през пътя, който сме поели. В името на тази свята Троица сме събрани тази сутрин. Нека да се изправим и да запеем Словото. Защото сме събрани
Щом сме заедно и сте в едно отбърсие, на пръв, който става скрит знаменателен, този, който ни събира заедно. Христос, в Него, заради Него сме тук, за Него всичко. И преди да продължим с първата песен, ще си позволя да кажа, че точно с това слово, с което започнахме на 17 април миналата година, 19-годишната внучка на леди Маргарет Тачер се изправи пред света и реши да изпрати баба си в последния земен път. Едно ярко доказателство за всеобхватността, която има слово, която издига хора на всички места в този свят да изявяват неговата слава. Леди Маргарет Тачер е един от основните двигатели на процесът по падането на желязната завеса и събарянето на Берлинската стена, която донесе включително на нас свобода да сме тук днес, да общуваме и да изявяваме своята вяра. Включително и свободата, понякога да спорим дали политиката за християни или не. Щом сме събрани, Исус е тук.
сред нас е една друга представителка на англоязичната общност, като отново като доказателство за това колко се обхватно е Божието Слово, за да ни сподели с нас за своята работа в България. Катрин, се пъде. My name is Catherine Long. Моето име е Катрин Лонг. I'm a missionary here with Mission to the World. Аз съм мисионер тук с организацията Мисия по света. My team and I have the privilege to be a part of this church. Моят екип и аз имам привилегията да бъдем част от тази църква. I have been here for 2 years. Вече съм тук от 2 години. I work mainly with Daughters of Bulgaria. Общо работа с една организация Дъщери на България. Daughters of Bulgaria is a group of believers. Дъщерите на България е група от вярващи жени, who do research, които се занимават с това да изследват неща, networking, да търсят из интернет информация, and working together with non-profits, и да работим с други организации, които са без профит, as well as praying. Също така и се молим for the end of trafficking of people in Bulgaria. За да спре трафика на хора в България. Over these last 2 years, I've learned a lot. През последните 2 години научих много about trafficking. За трафика на хора. But I would say I learned more. Но бих казала, че научих много повече about the body of Christ. За тялото на Христос. My team and I have the privilege. Моят екип и аз имаме привилегията, like I said, както казах, of being a part of this church. Да бъдем част от тази църква. I have the honor of coming back. I leave on Tuesday. Аз се заминавам във вторник for 6 months. За 6 месеца. To train and to raise support to come back. За да събера подкрепа и да се върна отново. I will be here long term. Ще бъда тук за по-дълго време. And I know that I would not come back. И зная, че аз не бих могла да дойда. If it wasn't for you. Ако не беше заради вас. This church has been a family for me. Тази църква е семейство за мене. I've been invited into your homes. Била съм канена във вашите домове. My team has as well. Моя екип също е бил. And even though it's hard to leave our family and churches in the States. И независимо, че е трудно да напусна семейството си и църквата си в Америка. You are a huge blessing for us. Вие сте едно голямо благословение за нас. So I just wanted to say thank you. Исках много да ви кажа, че ви благодаря. I will be praying for you in the States. Ще се моля за вас, когато се върна в Щатите. That you will know God's love for you. Че вие ще разберете Бог колко много ви обича. And you will become more united in love with each other. И ще се съюзите и ще станете, и ще се обичате още повече един друг. And I look forward to the future. И се надявам в бъдещето. Thank you very much. Благодаря ви много. И ние те благодарим, Катрин. Пожелаваме ти приятен път и се надяваме наистина да Бог да продължи да зарежда сърцето ти с любов към България, да продължи да послужиш както на нас, така и на Него. И да се видим отново, за да сме заедно. Щом сме заедно. Best.
Думите, които ще разсъждаваме тази сутрин от Божието Слово, са в посланието към Колосяните. 3 глава, 15 до 25 стих, както 4 глава, 1 стих. Нека да се справим, за да чуем това Божие. И нека царува в сърцата ви Христовият мир, за който бяхте призвани в едно тяло и бъдете благодарни. Христовото Слово да се вселява в вас богато, с пълна мъдрост се учете и се увещавайте с псалми и химни и духовни песни, като пеете на Бога с благодат в сърцата си. И каквото и да вършите със Слово или дело, вършете всичко в името на Господ Исус, като благодарите чрез Него на Бога Отца. Жени, подчинявайте се на мъжете си, както прилича Господа. Мъже, обичайте жените си и не се огорчавайте против тях. Деца, покорявайте се на родителите си във всичко, защото това е угодно на Господа. Бащи, да дръзнете децата си, за да не се обесърчават. Слуги, покорявайте се във всичко на господарите си по плът, като работите не за очи, като угаждате на човеци, а със сърдечна простота, като се боите от Господа. Каквото и да вършите, работете от сърце като за Господа, а не като за човеци. Понеже знаете, че за награда от Господа ще получите наследството. Слугувайте на Господ Христос. Защото който върши неправда, ще получи обратно неправдата си. И то без лицеприятие. Господари, отдавайте на слугите си безпристрастно това, което е справедливо, като знаете, че и вие имате Господар на небесата. Амин. Нека се молим. Нека помним и тази сутрин нашите болни, пастирите, които пътуват в този зимен ден. И също така ще се молим за Катя. Святи Господи, в този неделен ден, който снегът ни напомня, че чрез Твоята кръв ние сме умити и пред Тебе сме представени в бялата дреха на оправданието на Господ Исус Христос. Ние Ти си покланяме и ние възвеличаваме Твоето име. Желаем все повече и повече Твоя Дух да ни приближава към Тебе, да ни свързва едно с Тебе, да ни свързва помежду ни, като тяло на Господа. Молим Те, благослови нашето служение. Знаеш, че има някои от нас, които не могат да бъдат между нас, поради болест, поради немощ. Моля Те сега да ги посветиш, да ги укрепиш с Духа Си, да ги зарадваш с присъствието Си, да ги възстановиш. Молим Те за децата на тази църква, действай в техните сърца, за да се приближават и те към Тебе. Защото Ти искаш всички да бъдем като децата, по ум, близо до Тебе, роденото дете, което дойде, за да ни спаси. Молим Те, Господи, благослови всички Твои служители днешния ден. Пази ги, особено тези, които пътуват в този опасни пътища. Дай ни благодат да излагаме правилно, точно и свежо Твоето Слово. Моля Те за всички служения в тази църква. Моля Те да насърчиш всеки един, който Ти служи, по един или по друг начин, с
отговорност и с радост. Затова те молим и за тези, които са дошли от други страни между нас и полагат труд и понасят своите трудности, които може би ние не винаги оценяваме и разбираме. Моля те да ги благославиш. Сега те молим за Катрин. Благослови нейното пътуване, пази я. Нека тя да бъде благословена в своите посещения в църквите в родната си страна. Молим те за бежанците, които са между нас. Молим те всеки, който може да помогне по един по друг начин, да ни даваш мъдрост за това, как да го направим. Молим те за мир в Сирия, за мир в Израел, за мир по целия свят. Молим те за думите, които Господ Исус ни научи да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници. И ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки. Амин. По време на следващата песен, ще се трябва да се отправят към неделните учители за своите учители на нас. Не става друго, освен да положим усилия наистина да се слеме в едно и да се подготвим за Словото, което Бог има да се усмени за нас. Слеми в едно. Oh,
приятели, в Библията на няколко места можем да срещнем изрази като едно тяло и една плът. Обикновено, когато срещаме израза една плът, става въпрос за отношението между мъжа, жената и жената, като семейство, или отношение между родители и деца. Когато срещаме израза едно тяло, това най-често се отнася за отношенията в църквата и отношението на църквата с Господ Исус. Днес не за друг път ще говорим за църквата като едно тяло. И знаете, че за църквата се говори като едно тяло, и като дом, и като невеста, и така нататък. Много ми се иска да използваме днес или да мислим, да сравняваме, когато говорим за църквата като едно тяло, да си мислим и за латинската дума корпус, което означава също. В него се съдържа малко по-голяма тържественост, малко повече движение, малко повече динамика. Всички ние сме чували описание на сгради, на които главният корпус се издига внушително над останалите сгради. Всички ние сме чували, че много държави, и знаем, че много държави имат така наречените корпуси за бързо реагиране, когато има опасност за националната сигурност. А какво мислим, когато срещаме израза едно тяло, отнесен в Евангелието към същността на църква? Мислим ли по този начин за величието на църквата? Мислим ли за църквата като нещо, което е динамично, силно, реагира на всяка опасност? Не е ли нашите умове понятието тяло на църквата доста разлято, доста неопределено? Издига ли се тялото на църквата тържествено над обществената среда, в която живее? Мисля, че виждам така вашите мили лица, мили усмивки, които искат да ми кажат: е, добре би било да е така, ама не винаги е така. Това ли иска да ни представи Божието Слово тази сутрин? Какво иска да ни каже Божието Слово за църквата като едно тяло? В този текст ние най-напред откриваме Христовата църква като тяло, в което царува Христовия мир. Църквата като едно тяло на хора, призовани и свързани от Христовия мир. И четем и слушаме: и нека сърцата ви царува Христовия мир, за който бяхте и призовани в едно тяло. Всеки, който обикне и повярва в Исус, може да потвърди, че в него се настанява едно тихо спокойствие и душевен мир. Мир, който превъзхожда всяко знание, мир, който превъзхожда всяко друго чувствено преживяване, мир, който обхваща съзнанието ни с самочувствие на превъзходство. Но ако сме получили този мир и ако обичаме Исус, ние трябва да спазим, да спазваме това, което Той ни заповядва. А то е да се събираме заедно като едно тяло. Не само това всемирно Христово тяло, църквата, но
като едно тяло в една местна църква, където Той ни постави. Да се свържем с една местна църква, да се запознаем хората, с хората в нея, да споделяме с тях Христовия мир вътре в нас и да черпим от Христовия мир, който е в тях. Да седнем заедно и създадем една духовна трапеза на мир. Мир с Бога. Мир помежду ни. Христовия мир. Да, разбирам, че е възможно някои от вас, които идват отскоро и може би се дошли за пръв път, да не се почувстват така комфортно и да не усетят чак толкова този мир между нас. Защото някакси се чувстват на чуждо място. Но бъдете сигурни, че тук всеки има право да се чувства на своето си място. Ако вярва Исус Христос, ако има и носи в себе си, ако в него царува Христовия мир. И дано никой, нито от тези, които стоят отдавна, нито от тези, които са отскоро, да не се чувстват странни на тази, на това тяло, което сме. И никой да не се въздържа да се храни от духовните блага, които ние получаваме, когато се събираме заедно. От небесния хляб, който ни се предлага без ограничения. Небесния хляб, който е Христос. Защото Той казва: аз съм хлябът на живота. Това е хляба, който слиза от тебе, за да е човек от него и да не умре. Аз съм живият хляб, казва Господ, който е слязал от тебе. Ако еде някой този хляб, ще живее вечно и хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която аз ще дам за живота на света. И пак от Евангелието научаваме, че именно това предаване на Христовото тяло на кръст и страдания и смърт премахна проклетията на греха от нас. Изпълнява Божията правда и възстановява нашия мир с Бога. Христос се унизи до толкова, че стана един като нас. За да станем ние като Него, синове и дъщери на Бога по благодат. Това ни прави духовно единни. Едно с Него. Заедно с Него представляваме едно тяло. Той е главата, ние тялото, което се нарича църква. Едно тяло, един корпус, славен и величествен, какъвто е Той самия. Това, което говорим тук, не е плод на някакви човешки мъдрости, мъдрозрение и религиозна екзалтация, а чисто излечение от Божието Слово. Всичко, което правим в църквата, ние се стараем да го правим въз основа на това, което ни е заповядано от Божието Слово. Божието Слово въплотено в човешкия Син Исус Христос. На второ място ни се напомня именно това отношението между църква и слово. Църквата като едно тяло на хора, проникнати от словото и свързани в служение и прослава на Бога. И казва апостолът: нека Христовото слово да се вселява във вас богато, с пълна мъдрост се учете и се обещавайте с псалми и химни и духовни песни,
като пеете на Господа с благодат сърцата си. След като сме чули Божието Слово и сме повярвали в благата вест, която ни се разкрива, ние не казваме, че това е вече прочетен роман, както правим по отношение на много други. Защото ние имаме нужда да се храним с това Слово всеки ден. Така както имаме нужда да се храним всеки ден с хляб. Словото, което се предава и като текст от Библията, и като проповед, има невероятна сила за живота. За всеки, който вярва. Ние имаме нужда, потребност да растем и да се обновяваме всеки ден в ежедневно четене на Словото. И разбира се, когато сме заедно, да го слушаме, да го споделяме. И даже съм чувал този израз, да го преживяме, както волът преживя храната в себе си. Ето за това се събира. За да се подкрепим в слушане на Словото. Та неговото въздействие да проникне по-дълбоко и по-бързо в нас. Днес във времето на радиото, телевизията, интернета и разните най-нови средства за предаване на образи, думи, музика, когато става въпрос за проява на някой известен художник, писател, певец, театрална група, филхармоничен оркестър или рок група, хората, въпреки че ги има тези средства, хората предпочитат да отидат на место, където могат да ги чуят и видят наживо. И където има още други поклонници на съответното изкуство или на някой човек, когато възприемат като свой идол. Тук не искаме да кажем нищо лошо срещу качественото, професионално изкуство, но говорим срещу начина, по който някои изпълнители се потапят в еуфорията на славата, като хората ги обливат и те не отдават слава на Твореца, който им е дал тези дарби, за да могат да служат, а не да консумират слава. Това, че хората търсят време и място за наслада, в общуване с подобни на тях любители на някакво изкуство, поклонници на някакво изкуство, не говори ли за някакъв дълбок копнеж за наслада, общуване с Божието Слово, с образа и музиката на Неговата слава? Защото в Словото ми се говори, че Божията слава е придружена и с образ, който може някак си човек да възприеме и с хваление и химни на ангели си херовими. Дали това търсене на преживяване в концертни зали или огромни салони, холове не е заместител на това, което всъщност човек има най-много нужда да се потопи, да се зарадва и наслади на Божията слава, на Божието присъствие. За съжаление, много хора този купнеж е бил сбъркан, покварен и се проявява в какви ли неизвратени форми на религия и пошло изкуство. Но да благодарим на Бога. Ние вярващите в мнозинството си сме чувствителни и обичаме качественото изкуство, а и много от нас са професионални творци и изпълнители. И
християнството е дало обръста си на най-възвишено и най-универсално изкуство от целия свят, което се възприема от хората, които се произхождаше от различни култури. Същевременно ние, вярващите християни, притежаваме една много по-висока чувствителност, която развиваме и споделяме. Наскоро един кинодеец ме попита, какво е вяра? Какво значи да си вярваш? И аз мисля, че му казах нещо, което отговаря на смисъла на словото. Означава да си музикален. Означава да си чувствителен към гласа на Божия Дух и думите на Христос. На тяхната красота, на тяхната хармония, на всичко това, което дава този свят дух, който ни изпълва, когато слушаме с вяра Божието Слово. И още нещо. Всяка дарба трябва да се осъзнава и да се развива. Духът и тези думи на Христа ни подтикват към определени действия. Да се учи. Да позволим на Христовото тяло да проникне дълбоко в нас. Да ни променя, да ни изгражда. Да бъдем способни на добри дела. И, как се казва, да се увещаваме в псалми и химни и духовни песни. Т.е. да се събираме заедно на богослужение като поклонници на единия истинен Бог. Поклонението на Бога е точно това, което правим днес с вас. Приемаме Слово, храним се с Него, учим се от Него и молим Святия Дух да ни дава мъдрост да го разбираме и да ни дава радост и възторг, за да хвалим Бога и да пеем с благодат в сърцата си. Така ли? Така да бъде. Ако ни липса благодат, ако ни липса дух на поклонение, ако сме склонни да се разсейваме с какви ли не мисли по време на богослужение, нека молим Божия Дух да се отключи нашето в това, което правим, за да го правим с необходимото уважение, с необходимия страх пред когото, пред Бога, пред когото стоим на това място сега. Да се покланяме с дух и истина на Бога. Поклонението и прославата на Бога в църквата съществува едно специално задължение, което има особено място. Изразяване на благодарност. Църквата, като едно тяло, обединено от благодарност към Бога, в името на Господ Исус Христос. И апостолът пише: бъдете благодарни. И каквото и да вършите със слово или дело, вършете всичко в името на Господ Исус, като благодарите чрез Него на Бог Отец. Да благодарите на Него чрез Него на Бог Отец. Днес ние отново ще изпълним Христовата заповед, като се събираме да го помним, да се спомним за Него. Да го помним като участници в новия завет, който Той установи със своята кръв. Като споделяме даровете, хлябът и виното, като образи на Неговото тяло и кръв, предадени за прощение на греховете и за да бъдем допуснати и приети в присъствието на Бог, като Негови деца и като брати и сестри на Господа. Той ни представлява като едно тяло, изкупено и осветено
чрез Неговата жертва. Какво може да направим повече? Нищо. Освен да благодарим. Затова в традицията на църквата обслужването на причастието се нарича евхаристия, което значи благодарност. Някои православни богослови обичат да казват, че църквата е преди всичко евхаристийна общност. Евхаристийно тяло. Аз нямам против това. Мисля, че можем да го кажем. И да приемем, че е така. Разбира се, като помним, че църквата е и тяло да призовани от Христовият мир, и че църквата е общност проникната от Словото за прослава на Бога. Да, църквата е евхаристийна общност, евхаристийно тяло. Добре е да го усещаме, осъзнаваме. Да усещаме, осъзнаваме и тази същност на църквата. Защото ние тук не идваме да участваме всеки по-отделно за себе си в Господната трапеза, аз заедно, като едно тяло, като части един от друг и част от Христос. Това, което правим по време на причастието, разбира се, след това ще чуем още, ни издига, за да се храним с Господа Исуса по един духовен начин. След като изказва толкова много важни принципи и положения, които определя живота на църквата, апостол Павел дава и някои много практични наставления за личния живот на членовете на църквата. При други случаи ние се спираме по-подробно на тях, когато говорим само за тях, но тук нека да ги възприемем в целостта на църквата като едно тяло. Апостол поставя особено дарение върху отражението на отношенията в отношенията в семейството. Образецът на църквата в семейството. И ние четем добре познатия текст: жени, подчинявайте се, мъже, обичайте, деца, покорявайте се, бащи, не дразнете децата си. Можем да открием, че почти същите съвети апостол дава и в посланието към ефесяните. И с това той иска да каже, че ако църквата е едно тяло, свързано от Христова име, то е християнското семейство, трябва да царува Христовият мир. И така както той отговаря за Христовия мир в църквата, така и мъжът отговаря за Христовият мир в семейството. Този мир не се изгражда на принципа на уравниловка, на еднаквост, а на взаимно допълване, където по-силният трябва да жертва повече. Ако църквата е едно тяло, проникнато от Словото, устремено към прослава на Бога, то и християнското семейство, като домашна църква, има същата привилегия и същите задачи. Там трябва да откриваме подобни елементи на поклонение и прослава на Бога всеки ден. Ако искате в ежедневната молитва, преди хранен, или сутрешна молитва, или вечерна молитва. Всеки дом се изгражда някакви такива, всеки християнски дом се изгражда някакви такива традиции, практика, с която се покланя на Бога. Църквата е едно тяло, обединено от благодарност към Бога в името на Исус Христос. Той е християнското семейство. В него трябва да има, да се чувства благодарност към Бога и, разбира се, благодарност на между членовете. Членовете на едно семейство
Членовете на християнско семейство си дължат благодарност един към друг. Жени, казвате ли на мъжете си благодаря на Бога, че ти има мен? Моята жена много често ми го казва. Мъже, казвате ли на жените си обичам? Какво бих правил без теб? Трябва да призная, че го казвам много често, но си го мисля все по-често. А що се касае за децата? Нека да благодарим на Бога. Нека да помним, че те са преди всичко Негови, а после наши. И така да мислим за тяхното бъдеще, за което сме толкова много загрижени. Апостол се спира вниманието си на отражението на църквата върху трудово-правните отношения в обществото. Разбира се, когато в тях участва християни. Образецът на църквата в обществото. Слуги, покорявайте се във всичко на господарите си, като за Господа. Господари, отдавайте на слугите си, което е справедливо и им се полага, като знаете, че и вие имате Господар на небето. По аналогичен начин бихме казали, че ако църквата е едно тяло, свързано от Христовия мир, то и християните, било че са в подчинение на някакъв началник, било че са началници на свои подчинения, трябва да отразяват този Христов мир. Трябва да го налагат. Нито безплодното бунтарство, нито страхливото раболепие, нито диктаторското налагане са присъщи на един зял християнин. Но същевременно християнинът трябва да има воля и сила да изкаже позицията си, когато се върши неправда или несправедливост. И това носи рискове. Носи рискове за хляба. Той може да бъде уволнен заради това. Но носи, мисля, че в повечето случаи, носи уважение и доверие. Когато един началник види, че един християнин се опре, как се казва, но справедливо, с уважение, с такт, този началник си казва, може да не ми е приятно това, което ми казва той, обаче аз не мога да разчитам. Ние християните сме поставени под постоянно напрежение, защото светът лежи в лукава. А като членове на църквата трябва да напомняме с делата си и с думите си за Божията правда. Църквата, като едно тяло от хора, поставени за свидетелство и образец на Божията правда. И апостолът напомня. А всеки, който върши неправда, ще получи обратно своята неправда и то без лицеприятие. Този стих носи надежда. Сочи към едно бъдеще, в което Божието правосъдие ще се изяви неотразимо, като последна съдебна инстанция. Когато наблюдаваме наглостта на и безнаказаността на някои политици, на някои мафиозни структури в нашето общество, които като че ли са непоклатими и цинично се надсмиват над обществото. Защото всеки опит да им се търси отговорност, като че ли пропада. Ако не друго можем да кажем гласно именно този стих, всеки, който върши неправда, ще получи обратно своята неправда и то без лицеприятие. А който не вярва в това, ще си понесе и последствия.
защото Бог поругаем не бива. Скъпи приятели, макар че в тази част на Божието Слово не се споменава понятието Божие Царство, добре да усетим посоката, в която Святия Дух ни води през всички тези размисли и наставления. Той ни води да гледаме към Божието Царство. Това, което Господ Исус проповядваше непрекъснато, покайте се, защото Божието Царство наближава, Божието Царство наближи. Ние трябва да мислим за това как членовете на църквата подготвяме обстановката в този свят за това царство. Затова трябва да променим и мисленето си за ролята на църквата в обществото. Не само като поглед и очакване някъде в неопределеното бъдеще, но с разбирането, знанието и осъзнаването, че църквата и сега има едно неотменимо място в историята, в обществото. Въпреки сътресенията в нея, въпреки съпротивата срещу нея. Защото църквата не е някъде сгушена, свита, пренебрегната. Днес Всемирната Христова църква представлява величествен корпус, който доминира на всяка друга обществена организация. Ако се замислите, ще приемете, че е така. И този корпус и това тяло расте с прибавянето на хиляди хора по земята, от всеки език, раса, народ и социално положение. Днес църквата е едно невидимо, но реално тяло, свързано, съставено от милиони хора, проникнати от Словото, свързани с служение и прослава на Бога. Днес църквата е едно видимо тяло, обединено от практикуването на тези две таинства, които Господ не е заповядал, водното кръщение и причастие, или Евхаристия. Към Него се присъединяват чрез тези видими образи на участието ни в църквата и на идването на Божието Царство. Всеки ден се присъединяват много и много хора с благодарност към Бога в името на Господ Исус Христос. На Него да бъде слава. Амин. Господи, и ние искаме да бъдем пропити от Твоето Слово, и ние искаме Твоят мир да царува в нас, и ние искаме да Ти отдадем днес слава и поклонение и благодарност. И затова пак търсим помощта на Твоя Дух, да всичко да става според истината. За Твоя слава. Thank you.